Здравейте! Днес продължаваме с темата за това как изглежда медийното потребление в България и на какво си заслужава да обърнем особено внимание. Много са показателите, за които трябва непрекъснато да се следи. Телевизионният пазар в България остава относително непроменен през 2023 година. Двете най-големи телевизионни медийни групи, Нова Broadcasting Group и BTV Media Group, привличат все повече рекламни инвестиции, благодарение на широкото си портфолио от канали и широкото си покритие на аудиторията. В новия програмен сезон, от началото на септември 2023 година, и двете телевизии залагат на местно съдържание и вече добре познати реалити формати. Според официалните данни, публикувани през юли 2023 година от Българската асоциация на комуникационните агенции БАКА, телевизионният пазар през 2022 година достига 305,2 милиона лева за 2022 година, т.е. 9% ръст спрямо 2021, когато е бил 280 милиона лева. Телевизионните инвестиции остават с най-висок дял от 54% в медийния микс. Дирк Гиркинс е назначен за главен изпълнителен директор на притежаването от United Media българска телевизионна компания Nova Broadcasting Group. Гиркинс, който в момента е бил член на борда и директор на програмите, продукцията и рекламните продажби в United Media, наследява Стефана Здравкова начало на Нова телевизия. Дигиталното все още е на бързата лента. Пазарът на цифрови реклами се разраства бързо и продължава да се развива. Световните тенденции и технологии бързо си проправят път на сравнително малкия български пазар, като рекламодателите и медийните компании полагат значителни усилия за подобряване и увеличаване на приходите си. През 2022 година, първите 9 месеца на 2023 година, наблюдаваме малко по-бавен темп на растеж в сравнение с годините на COVID-19, когато увеличеното използване на цифрови медии доведе до бързо развитие на пазара. Компаниите за електронна търговия се очертаха като най-големите печеливши през този период, с удвояването и утрояването на продажбите на местния пазар. Броят на новите уебсайтови приложения за електронна търговия също рязко нараства, воден от утвърдени компании, които се насочват към онлайн продажби и нови стартиращи фирми. Въпреки това, за пръв път от няколко години, през 2022 година, нетната инфлация на дигиталната реклама в България, оценена на 15%, надвишава темпа на растеж 12%. Това може да се отдаде на общата инфлация в страната, която принуждава местните цифрови медии да повишат цените в усилията си да осигурят приходи и в някои случаи да осигурят оцеляване. Рекламодателите от друга страна показаха предпочитание да разпределят своите бюджети към социални медии, Google и други рентабилни CPC и програмни платформи. Стандартното дисплейно рекламиране вече не е основният фокус за местните издатели, тъй като повечето от тях сега разчитат на видео и нативни проекти, за да привлекат рекламодатели и да инвестират значителни бюджети в тях. От доста време местните издатели се оплакват от липсата на бюджети за премиум дисплей реклама в медийния микс на рекламодателите. През последните 2-3 години обаче те получиха значителен тласък от компаниите за залагания, които буквално нахлуха в дигиталните медии. Като добавим приличните рекламни разходи за политически маркетинг по време на множеството избори, които се проведаха в България, напоследък и повишените цени, съобразени с инфлацията, смятаме, че в момента българските издатели са в много добро състояние. Нашите очаквания за 2024-2025 година са, че това е обект на негативна промяна и може да принуди медиите да се върнат към по-агресивните тактики за продажби от втората половина на миналото десетилетие. В същото време бизнесът е под постоянен натиск. Той бързо трябва да се адаптира към постоянно променящите се потребителски модели, като подобри услугите си по отношение на технологията, доставката UX и UI и
да намери начин да работи безупречно в една много конкурентна пазарна екосистема. Чуждите марки винаги са една крачка пред местните. И това прави българския електронен бизнес доста уязвим. Няма значителни промени в медийния пейзаж, с изключение на разработката на няколко нови уебсайта от водещи издатели. Платформи като HBO, Netflix, Amazon Prime, Disney Plus и Sky Showtime стават все по-популярни, конкурирайки се с традиционната телевизия за времето на гледане на българите. Рекламите в YouTube имат широк обхват, свързвайки се с близо 80% от интернет потребителите в България месечно. Местни платформи като NetInfo, Nova TV и BTV разчитат на много, но обширното си телевизионно съдържание. Spotify доминира на пазара на аудиострими в България, като непрекъснато увеличава своята база от абонати. Все още има очаквания TikTok да се отвори за реклама на българския пазар. Маркетинговата сцена на инфлуенсърите се разширява, като повече влиятелни лица и рекламни бюджети се насочват към този канал, въпреки че официални данни по тази тема не са налични. Не на последно място трябва да кажем няколко думи за дигиталната аудитория. Според различни източници, проникването на интернет в България варира между 72 и 80% с приблизително 5 милиона потребители, регистрирани месечно в различни уебсайтове, социални медийни платформи и приложения. Мобилното проникване се увеличава с близо 10 милиона мобилни връзки, а използването на смартфони е преобладаващо сред около 60% от населението. Мобилният трафик сега представлява повече от 60% от общия уеб трафик. Средностатистическият българин, постоянно свързан с мобилния си телефон, прекарва повече от 5 часа дневно в интернет. През 2022 година 42% от всички българи са направили поне една онлайн покупка, като дрехите са топ категория при пазаруването. И така, скъпи мои приятели, на моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!